Нека ви разкажа как от света на ванката решиха да откраднат една моя идея за настолна игра и да си я направят сами. Като цяло ще започна от по-далеч. Още в началото, когато първата настолна игра навуте да му излезна, реших да се свържа с тях с идеята да направим реклама в техният канал. Те се съгласиха, изненадващо за мен, харесаха много трейлера на играта и решиха да включат реклама на играта в едно от техните видеа. Тогава аз си заплатих за тази услуга и като цяло имаше добър резултат, мога да кажа, като за начало. След години обаче направих една друга игра, те тогава искаха много висока сума, аз отказах. И след това бях отишъл при тях с едно конкретно питане. Бях искал да направя играта Дупе и гащи, в която да се включват различни забавни снимки и текстове. Целта ми беше да питам известни личности в България, канали, инфлуенсъри, които да ми предоставят техни снимки и съответно след това да си заплатя за тях и да рекламираме чрез тяхния канал играта. Те видяха идеята, която им написах и ми отговориха, че нямат интерес за момента да работим заедно. И какво се случи? Няколко месеца по-късно аз видях, че света на ванката е пуснала настолна игра, която се казва Настолна игра Светът на ванката. Играта беше едно към едно, защото аз в един имейл просто им бях описал цялата ми концепция, какви снимки ще има, какви текстове. И в един момент те просто бяха си я направили без мен. И аз им писах: много интересно, че сте решили точно така игра да създадете. И човекът тогава ми отговори: ами всъщност фирмата, с която работим, обърни се към тях. Те от дълги години ми казват, че трябва да направим игра. И ако имаш някакви претенции, се оплачи на тях. Аз тогава им казах, че аз нямам никакви претенции, защото като цяло настолните игри, концепциите за игри, те нямат авторски права. Въпросът е, че стана доста все едно просто съм ги светнал за дадена идея, която те си реализираха. Аз в крайна сметка също издадах играта Дупе и гащи, тя също си има добър резултат и успех. Просто изводът, който аз разбрах, е, че трябва да внимаваме на кой точно и как споделяме нашите идеи, в какъв етап са и да не очакваме, че хората са чак толкова с добри намерения, по-скоро всеки си гледа собственият интерес.